Навсякъде първата, нали, първите думи за вас са медика-иноватор, студентът, който се качва два пъти на сцената на дипломирането си. Да, да. Беше много вълнуващо за мен, тъй като успях да получа признание за труда си, който бях извършил. Нали. От четвърти курс започнах да се занимавам с предприемачество. Заедно с колега основахме компания, която занимава с биопринтиране. Това е процес на създаване на истински тъкани чрез процес на биопринтиране. Следващите две години продължих да се занимавам по-профилирано вече в сферата на обучението. Да правя ето тези прекрасни модели, които можете да видите тук. Става въпрос за 3D принтиране. Така се влюбих от един професор. Гледам едно клипче. Една вечер, докато изучавам една не много интересна за мене наука паразитология за паразитите. И те какво трябва да научиш? Трябва да научиш какво се хранят, трябва да научиш как да се предпазиш от тях, трябва да научиш десетки неща, които са малко зазубрени, няма много логика в тях. И аз прелистих на бързо учебник и така попаднах на темата за имунологията. Имунологията е наука, която пък ни казва как нашия организъм се предпазва от тях и вече там, когато се активира цялата имунна система, има страшно много логика. И аз, видя ли логика, се влюбвам в това нещо. И достигнах до един проблем. На микрониво, когато един хирург имплантира един орган в човешкото тяло, тялото започва да се съпротивлява. Защо? Защото клетките виждат нашественик, виждат чужди антигени, виждат чужди клетки и казват: о, не, не, не може така. Активира се имунната система и започва процес на отхвърляне. Дадено на макрониво има смисъл. Нали? Лекарите се опитват да спасят живота на този пациент. И това ражда един парадокс. И парадоксите са изключително интересни. И си казваш: добре, много странно. И започнах да се търся, няма ли друго решение на цялото това нещо, на този казус. И вече 2:30-3 през нощта, едно нормално време за един студент по медицина да така да битува. Попаднах на един професор. Каза: здравейте, аз съм професор Антони Атала и ние в моята лаборатория принтираме уши. И показва едно ухо. И аз: чакай, какво става тук? Здравейте, аз съм професор Антони Атала, връщам си клипчето от начало и моята лаборатория принтира уши. И така разбрах, че в Штатите има цяло звено, цяла компания, тя е частна компания, която занимава с биопринтиране. Те вземат клетки от човешкото тяло, поставят ги в една машина, която се нарича 3D биопринтер, и започват да принтират с надеждата да започнат след 10 години да принтират органи, които да се използват при трансплантирането на тъкани и органи. Защото там се решава процесът тъканното отхвърляне. Ние взимаме клетки от човека и правим с неговите антигени орган. Има ли някакъв, как да кажа, образ или, не знам, рамка, в която да ги вкараме тези хора, някакви отличителни белези, което не знам точно как да го изкажа. Сега, да, критериите, които са рискови по отношение на това да се случи насилствено поведение, от една страна могат да бъдат така личностови характеристики в посока такъв тип поведение, което е свързано с акцентуации на личността, така ще го кажа. Но това не е единствено и само. В смисъл, само личностовите характеристики, които са отклонения от нормата при определен индивид, не са единствено и само, и не всички извършители на насилие са носители на такъв тип патология в личностен план. Затова се казва, че всъщност изследванията показват, че това не е основното. Има много още обяснения за това, защо се случва насилие в семейството, и на няколко нива това се обяснява. Ако едното е чисто личностовото ниво, другото е семейството, от което идваш, ако то носи историята на насилнически, модела на насилнически отношения. Тогава децата приемат модела на един от родителите, който може да бъде или модел на жертвено поведение, или модел на насилническо поведение. Това на ниво семейство.
Наслагваме още, казва се така наречения екологичен модел, и той е на различни нивата. Затова казваме, че различни могат да бъдат причините. На нивото на общността това е разбирането и функционирането в общности, които изповядва самата, в ценности, които изповядва самата общност, свързани точно с патриархалния модел на отношения, за това, че жената има определена роля в семейството и в двойката. И това отново се предава поколенчески в годините. По същия начин, ако още малко разшириме така обхвата на действие и причините, които могат да бъдат рискови фактори за това да се стига до насилие, злоупотреба в обществото, това са вече ситуациите по-големите на конфликти, на войни, които също ескалират, и в домашното насилие могат да бъдат причина и рисков фактор за това да се случи домашното насилие. Заговорихме за дигиталните деца и за новото поколение. Да, те наистина много знаят, натиса с технологиите, но знаят ли всичко за дигиталната среда? Смятат, че знаят доста. Има самите те, когато ги попита човек директно, казват: да, знам почти всичко. Много рядко има дете или млад човек, който да заяви категорично: знам абсолютно всичко. Тоест, те са наясно с ограничеността на познанията си. Но когато ги попиташ по този начин, те смятат, че ти ги питаш за технически умения, за технически познания. Всъщност това, което е по-важното като липса и като нещо, което трябва да бъде наваксано, са социалните и емоционалните умения. Защото те са точно такива, каквито в живата реалност, такива и в дигиталната реалност. Те трябва да са там, трябва да съществуват и трябва да бъдат изградени. Да, но не е ли малко по-сложно, защото все пак в дигиталната реалност, както и вие казахте, те се чувстват по-сигурни, защото са сами отделени, но всъщност те не знаят кой точно е зад екрана на отсрещната страна, с която си комуникират. Всъщност това е един от основните рискове в интернет за нашите деца. Тяхната увереност и това, че общувайки с екрана, при тях се получава усещането, че общуваш с огледалото, защото всъщност не виждаш другия от другата страна, при тях се получава едно неразбиране, че другия от другата страна на екрана може да бъде злонамерен. И независимо от това дали говорим за връстник или за по-възрастен човек, това води до сериозни рискове за децата ни. Края на срока, сега, някакси учителите са един вид забързали процеса на оценяване, и на децата им се налага да имат по няколко теста в един и същи ден. При вас има ли такива случаи? Стараем се да ги правим равномерно нещата. Това е една стара слабост на образователната система, оформяне на оценките през последната седмица, за която ние в нашето училище си говорим, че не е нормално, при положение, че имаш 18 седмици, 18-та да е най-важната. Да, в крайна сметка, нали, идеята на цялото това образование е децата да учат през целия период, а не в края на срока. Аз лично не одобрявам и просто го посочвам като слабост. Колеги, които оставят за накрая оформянето, според мен не си вършат съвсем добре работата. Изпитите за 7 и 12 клас има ли някакви данни за промяна? Говоря предвид COVID, предвид това, че са онлайн, ще има ли промяна на датите, изтегляне напред или забавяне във времето? Не. Промяна на датите в никакъв случай няма да има. Промяна на формата не мисля, че ще има някаква разлика от миналата година, тъй като бих казал, че обстановката тази година е като миналата година. Дори може би ще се случи, не може би, почти съм убеден, да имат повече присъствено обучение учениците, отколкото през миналата година. А защо много често си казваме: нямам нужда от тези знания, защото на мен, видиш ли, това няма да ми се случи, със сигурност нямам чак толкова голяма нужда да знам абсолютно всички правила по оказване на първа помощ. За съжаление, това си се базира до голяма степен и на народопсихология. Имаме така една
фраза «Да не дърпаме дявола за опашката». И много често, когато си говориме с хора, казват да чукна на дърво, нали, да не ми се случва това нещо, да не говориме за това нещо, защото дърпаме дявола за опашката. Някакси, като защитна реакция, според мен, хората, някаква част от хората, предпочитат изобщо да не мислят върху този въпрос, за да не се... така да не предизвикват съдбата. За съжаление, статистиката показва, че инциденти се случват. Навсякъде, по всяко време. За съжаление, да. Така че човек трябва да бъде подготвен да реагира. В противен случай няма избор. Когато това е едно от нещата, които винаги казваме на обученията по първа помощ, когато човек има знанията и уменията, той има избор. Да окаже първа помощ или да не окаже. Когато няма знанията и уменията, той просто няма избор. А защо хората толкова често, когато видят пострадал човек, просто си обръщат главата настрани, сякаш този човек не съществува? Отново това е защитна реакция. Предпочитат да не признават, че това нещо се случва, за да не понесат отговорност, за да не се притесняват, че може нещо да сбъркат или че нещо може да се обърка и да не се получи както трябва. Но в една такава ситуация винаги трябва да помним, че за този човек, който е пострадал, единствения шанс сме ние. Тези, които сме около него. Ако и не се намесим, пък можем да сме ние на разбира се, място. Разбира се, няма никаква гаранция. За съжаление, специално сърдечния арест е един от инцидентите, който се случва абсолютно непредвидено, включително на млади хора, включително на деца. Вие създавате фондация първите 3 минути. Защо? Създадохме фондацията основно с целта да внедрим в България съвременните стандарти за оказване на първа помощ и спасяване. Защото много често не разполагаме с достатъчно достоверна информация, базирана на доказателства, на научни доказателства. Знаете, предполагам, че много хора, когато имат нужда от съвет, се обръщат към Google. Да, и за съжаление, там не получаваме качествена информация. За съжаление, информация. Човек трябва да има много добър опит, за да може да извлече полезната информация от там. Там има и полезна информация, разбира се, но просто много често попадаме на източници, които са абсолютно недостоверни. Много често попадаме на съвети, както ние често се шегуваме помежду си. Една жена каза, нали, такъв тип източници, които, за съжаление, може... Не просто да ни дадат информация, която не е ценна, но дори вредна. Затова една от основните функции на фондацията е всъщност да предоставя достоверни източници на информация. Стандарти за оказване на първа помощ, които са базирани на научни доказателства и за които се знае, че в момента в света това е, което се счита за най-правилно. За съжаление, както и вие споменахте, и ние всички виждаме, живеем вече 2 години в тази COVID-пандемия. Тя е завладяла някакси целия свят. Много експерти, много специалисти се появяваха по медии, по телевизии, печатни издания и разказваха за COVID, разказваха за симптомите, как да се справим с него. Но някакси цялото това нещо... не беше достатъчно добре обяснено на хората и те не бяха наясно какво им се случва. Сега ми се ще вашето мнение като лекар съответно, но и като политик. Защо не се появиха истинските експерти да излязат и да разкажат точно и ясно на целия свят какво всъщност е COVID и до какво може да доведе той? Трудно може да се отговори на този въпрос, без да се влиза в конспиративни теории. Аз не съм привърженик на такива. И за мен, като лекар, няма никакво обяснение, защо бяха прокламирани действия, които нямат общо с медицината. И защо беше нужно 2 години, за да се докаже тяхната неефективност. Това няма обяснение. Но... Виждате, че дори и в нашите медии се появяват хора, които, да речем, твърдят, че са направили някакви математически анализи. Да. И тези математически анализи обаче не само на нашите математици, но и тези, които първоначално бяха обявени на Джонс Хопкинс института, не се потвърдиха. Единственото, което се сбъдна от тях е хода на пиковете на пандемията. И ще ви кажа, защо се сбъдна. Не защото те са толкова добри в изчисленията си. Всеки един човек, който погледне статистиката на заболеемостта, ще види, че в периодите, в които имаше най-тежки пикове, ги е имало и всяка година. С малки отклонения.
За мен беше много интересно да видя и статистика от 1918 година в България. И това наплашване се случи благодарение на мненията на хора, които, да речем, имат квалификация в определена, не свързана с медицината област, в случая математика, но се оказа, че едно от лицата, които така с най-голям патос и някакво вътрешно удоволствие споменаваше думата трупове за ужас на всички ни. Всъщност нея математика е в Института по механика и се занимава с такива въпроси, които нямат нищо общо с аналитичната математика и с медицината. Но при такива хора нивото им на познания по биология, по физиология е на ниво среден курс, да. Средно образование. Тоест, там те залитнаха или може би бяха подстрекавани да залитат в тази посока и това създаде паника и страх. Искам да се върна на статистиката от 1918 година и малко след това. Всъщност, тогава, само за 2 месеца, при население около 2 милиона и половина в България, умират 35 000 души. Имаше ли някакъв отлив? Тоест, той започна преди 2 години, когато обявиха пандемията. Тогава наистина имаше страшен отлив от сватби, но така с времето промени ли се тази статистика? Не, напротив. В момента хората искат да се женят. Ето това искам, това е интересното. Имаше момент, в който 2020 година, когато всъщност обявиха пандемията, всичко затвори, хората се притесниха. Аз имам още рокли, които са продадени 2019 и сватбите не са се състояли. Роклите са при мен и не знам... Сватба няма, булката не облича роклята. Булката не е облякла роклята и не знам какво се случва с тези хора. Не смея да се обадя по телефона, защото не е окей. И не знам какво да правя, казвам ти. Но в момента има страшно много, пак ти казвам, булки и страшно много абитуриентки. И това се точно се дължи на тази пандемия, защото хората искат да имат празник, да го изживеят, омръзна им да си стоят вкъщи. А мислиш ли, че хората вече спряха да се страхуват? Защото пандемията реално започна със страх. Страх от непознатото, което ни залива. Никой не знаеше какво е COVID, какъв е този вирус, колко ще продължи. Още повече, че новините, които гледахме тогава по телевизиите, бяха доста стряскащи, доста отчайващи. Така резултати се появиха в началото и хората наистина се изплашиха. Този страх, дали го преодоляхме вече? Аз лично да. Значи, аз съм много над нещата, нали? Познавайки ме, знаеш, че няма... Разбираш ли, колкото повече те страх, толкова по-лоши неща ще ти се случат. Пак ти казвам, нито отричам вирус, нито съм за това да си пък затворен вкъщи, защото в момента, в който излезеш, ти ще се разболееш. Да, това защото имунитетът ти е отслабен, докато стоиш вкъщи, това е факт. Но всеки сам решава какво ще прави. Аз не съм от хората, които могат да си останат вкъщи.